До всички надписи, оказващи влизането във Виена, са поставени табелки. На фона на синьото знаме с 12 златни звезди на Европейския съюз е изписана мисълта на Имре Кауман: Виена винаги си остава Виена. Австрийците наричат града си Вин, руснаците Вена, унгарците Беч. Като най-голям град на Дунава, Виена се счита за столица на реката. Заедно с Париж е световен център на модата и световна столица на музиката. Тук са творили Хайден, Моцарт, Бетовен, Шуберт, Брамс, а валсовете на Йохан Штраус и фамилия шестват по целия свят. От 1150 години Виена става резиденция на Батенбергите. През вековете името на града е неизменно свързано с войни, революции и конгреси. Налага се като важен център на търговия и занаяти, който не отстъпва на Париж и Лондон. Във Венската опера на диригентския пулт са заставали световно известни диригенти, като Верди, Вагнер, Мюлер, Херберт фон Караян. Специалистите твърдят, че във Виена са известни 103 квартири на Бетовен и 25 на Моцарт. Австрийският парламент е построен в класически гръцки стил. Пред него е поставена изящна статуя на Атина Палада от бял мрамор с позлатен шлем. Измежду многото венски църкви е чудесната готическа катедрала Стефансдом, висока 137 метра. Най-голямата 20-тонна камбана е излята от пленените турски оръдия през 1711 година. Най-старата част на храма е под земята и се вижда от станцията на метрото. Най-добре духът и атмосферата във Виена може да се долови по пешеходните улици. По тях наред с туристите от цял свят ще се видят улични музиканти и артисти. Виена се посещава от 12 милиона туристи годишно. Един от най-изявените архитекти във Виена е Хундерт Васер, преведено означава 100 води. Неговите сгради впечатляват с нестандартните си форми, озеленяване и ярки цветове.
Голяма слава на Виена са донесли творците Шаунбрун, Лихтенщайн, Хофбург, Шванцеберг, Белведере, Естерхази. Те са обкръжени с хубави паркове, украсени с фонтани и статуи. За съжаление, дами и господа, не можем да ви покажем всички туристически обекти и ще се ограничим само в маршрута, който посещавате. Първата спирка е дворецът Хофбург. Постройките са в готика и историциран Рингштрасе стил. Най-старата част от комплекса е Швайцерхоф. Тук е испанската школа по висше ездам. В Албертина е музеят на графиките с творби на Дюрер, Питер Брьогел, Рафаел, Рембрандт и други. В сградата на Нойбург са музеите на австрийската култура. В нея се пази копия на римската маршрутна карта Табула Понтигериана, върху която са отбелязани крепостите по Данубиус Лимес на Римската империя. Тук е и библиотеката на Хабсбургите и императорските съкровища на Австрия. Дворецът Белведере е изграден в стил барок през 1700-1723 година. Дело е на архитект Йохан Лукас фон Хилдебранд. Името му идва от Белвю, хубав изглед. Обкръжен от прекрасен парк с много статуи, тела на лъвици с женски красиви лица. Сега в двореца се помещават музеи и картинни галерии. Дворецът Шаунбрун е извън градска резиденция на австрийските императори. Неговата история е особено богата на събития и факти, затова принадлежи към най-големите паметници на австрийската култура. От 1966 година е обявен от ЮНЕСКО за културно наследство на цялото човечество. Шаунбрун е дворец с парк, фонтани и статуи, а зоопаркът е най-старият от съществуващите сега в света. Дворецът Шаунбрун се състои от 3 части – централна част, източно и западно крило. От 1779 година, т.е. още от времето на Мария Терезия, поданиците са могли да посещават не само парка, но и парадните зали на двореца, но само при отсъствие на управляващите и с предварително разрешение. Днес за посетителите са отворени не само парадните зали, но и личните императорски покои. В двореца са запазени много ценности – фламандски, брюкселски гоблени, китайски вази, мебели и картини, които изобразяват важни събития от историята на Хабсбургите. На 13 октомври 1762 година тук е свирило детето чудо, 6-годишният Волфганг Амадеус Моцарт. През 1809 година тук отсяда Наполеон. След сключения Шаунбрунски мир той се оженва за Мария Луиза. 6 години по-късно тук се е състоял известният Виенски конгрес, на който победителите във войната поделят Европа. Дворецът е получил името си Шаунбрун в превод «Хубав извор» по времето на кайзер Матиас, който си направил тук ловен дворец. След това изгражда дворец за лятна резиденция на императрица Мария Терезия. Край него е устроен парк от 1753 година с богата ботаническа градина, най-вече с екзотични растения. Бароковата концепция на величествения дворцов комплекс е предвиждала сливане на архитектура и природа, затова двореца и дворцовия парк се вплитат и съдържат многобройни взаимни послания. Парка на практика е съхранен до наши дни без изменения и продължава да възхищава посетители поколения наред. Вече много десетилетия Виена се мери с Лондон и Париж, дава тон на световната търговия, наука, култура, изкуство и мода. Не случайно във Виена е открит международен център към ООН Уносити. Така, след Ню Йорк и Женева, Виена е третият център на тази международна организация. Накрая ще си позволим да повторим думите на Имре Кауман. Виена винаги си остава Виена.